Здравейте, приятели! Аз съм WebNexus! И днеска играем в един сервер, на който му забравих името, Tripwire. Доста интересен сервер, IP-то ще бъде в описанието. Тоест, това е IP-то за кракната версия. И така. Say hi to YouTube. Това е английски сервер Faction. И какво правим тук? Поразвах се и да, започнах да се развивам и сега ще правя както с ферма, както може да виждате, доста ефективна, а имам само 2 етажа. Вижте, дори у мен са пораснали. Да, като цяло днеска ще гледате как се прави както с ферма. Защо нямаше клипове? Защото играх физическо и пръста ми го пукнаха. Още ми е трудно да го движа, но мога да го движа, но не е много добре. Затова няма да има много клипове в скоро време, защото тъй като пръста ми ме боли доста. И просто така. Да. И ми е трудно да играя. Както виждате сега, най-вероятно ще са ми забавени реакциите. Тоест, безимения ми е ударен, боли и просто ме мързи да снимам. Като цяло това е. Мързела да снимам, но ще направя едно клипче на Faction. Мисля да снимам тук, не съм сигурен. Плюс това, хубавото е, че колкото време играете, като напишете stats. Виждате колко време сте играли, колко блока сте щупили, колко сте поставили, колко пъти сте джойли, колко кило сте направили. Бай на мобове. Да, и damage take, XP gain, колко XP сме взели, колко damage сме поели. Плюс това, хубавото е, че в този... О, санда ми. Имам още санда. Хубавото е, че тук ранг къповете са... как да го кажа? Тоест, един ранг къп е безплатен. Тоест, ранг къпваш като вотниш, което трябва да вотниш от сайта им, който би трябвало да го изписва някъде, ако някой се нуждае, ще ви напиша... Тоест, ще го сложа в описание в някой клип, ако някой се нуждае от него. Но, като цяло е направен да не трябва да се дават пари, смисъл... Да, да не се дават пари. Йоп! Цяло. Тук съм сбъркал малко както с фермичката. Дъп. Ето так. Нол! О, фак. Прецаках се. Защо хънгъра ми е толкова малко? И аз не знам. Да, още не съм клеймнал, смисъл. На някои места не съм клеймнал все още, защото... Просто скоро джойнах и нямам пауър, играя 2 часа. Но тук ранг къпваш с колкото си вотнал. Тоест, най-максималният ранг е да си играл, мисля, че 6 дена. И да си ранг къпнал... Не, тоест да си вотнал 1000 пъти. Но, тоест, ще го покажа след секунда. Просто тук трябва да се поправя малко фермата, тъй като иначе не мога да печеля пари. Най-вероятно знаете това, че иначе не мога да се печелят пари, ако нямаш ферма. И затова като цяло искам да изкарам някакви. Тъй като парите са важни, да си купувам спаунъри, да си купувам тем подобни. Нали е правилно? Да, правилно е.
Хубавото е, че тук най-вероятно са включили в сървъра по-бързо да растат, всичко по-бързо да расте. Тъй като как, тия както спочнаха да растат, да е наистина супер бързо. Да, и като цяло, ако сложите хопъри, ако направите в началото отдолу, и като започнете да правите фермата, ако сте в сървър, в който е увеличено растението на нещата, като цяло доста по-бързо ще събирате. Обаче, чакайте. Тук нещо да с... Дали? Да, и тук съм го сбъркал. Да, както виждате, бъркам доста, все пак съм... Е, човек съм. Май. Или съм робот. Чакайте, спрете! Време е да харесате клипа! Не. Това не се получи много добре. Но да, харесайте клипа, имате известно време. Харесайте го, защото така ще ми помогнете. И аз не знам как, но ще ми помогнете. Просто клипа ще е най-вероятно по-известен. Хората ще го виждат повече. Като цяло аз не печеля пари от YouTube и не искам да печеля, тъй като... Няма да е интересно иначе. Съм толкова често снимам, че ще печеля много пари, разбираш. Така. Правилно. Обаче, както сте почнаха да свършват, но... Тая ферма би трябвало да ми изкара доста пари в началото. После ще направя много спаунери и тем подобни. Обаче, мисля да вдигна доста тази ферма, т.е. да я направя доста по-голяма. Не съм много надалеч от спауна на... Сега няма казвам на колко, но не съм кой знае колко далече, т.е. би трябвало да съм надалече, но наистина нямам много време. Отдалечавах се 1 час. Този, ако си мисля, че ще го приема. Между другото, събирам хора, така че може да пишете в коментарите, който иска да се включи в с мен, да играем заедно. Аз съм много тъп. А, вдигах си акробатикс. Поне ще може да видим колко ефективно събрал съм някакви за 5 минути тук работа. Той имам и кабълстон. А още нямам честове отдолу, още нямам нищо отдолу. Аз тук се намерих това място и реших, айде, защо не? Да. От древно време излизат както си, но това не мисля, че е толкова голям проблем. Както виждате, започват да тръстат, т.е. отнема време. Но... увеличена... Тейк! И също така, ако играете в този сервер и ми намерите базата, сложете ми табела, тъй като клейма ми няма да е много висок. Сложете табела, на която да пиши, че сте... че сте намерили. Искате някакъв подкуп, така да ви давам пари, за да не е рейдите, аз ще ви давам на ден или на седмица, вие ще определите. Само да не са много. И да, най-хубавото е, че на всеки 10 минути получаваш по 50 пари, което е доста добре. Тоест, за начало е добре. Lottery by one. Да, също така има лотария. Lottery. След 27 минути. Тоест, искам да видя колко пари имам. Мани. What? Мислях, че имам по-малко, тъй като известно време... известно време... В смисъл, купувах както си. Купих доста за около 1000 пари. Защо трябва да съм такъв голям балък? Но... Добре. Така, аз стопня клипа. Ще се върна, когато съм бил на голяма ферма и когато съм готов да взема ранки да ви покажа как става, така че ще се видим скоро. Бай-бай! Така, хора, върнахме се отново след може би 2-часово стопване, 3-часово. Днес напроботих доста
както сварбата след малко ще ви покажа. Но първо искам да продада и малко кактуса. Той си има прасе 5. Ще разуча как се правят домашни любимци и аз ще направя. Без исках смисъл левелопнах. Но ще ви покажа как се левелопва, обаче тъпото е, че доста нямат нито fly, нито fix. Искам да знам дали има near. Няма дори PV2, т.е. още в началото като мембър имате PV1. Ето ги кактусите. Да видим колко пари ще изкараме от тях. 1217 имаме сега. The fuck от някои стака, да видим колко пари сме изкарали. Това малко гадно. Изкарахме почти 2000 парички, което е доста. Искам да видя такива зомби. Файв брока е... пик чикен шип спаунер. Мисля, че няма блейз спаунер. Сега ще видя, но мисля, че наистина няма. Има го Repair Hunt. О, Блейз сега не е толкова скъп, но... не знам какви спаунери има, обаче не съм много сигурен. Ще разгледам, ще видя как стоят нещата горе, долу, горе, долу, горе и долу. Сега, отиваме на Ранк Ранк да ви покажа как върви всичко това. Как се ранка това. Така, цъкате на Ранкс и тук има най-различни. Първо, който се печели 10 минути като играеш, ще ти го дава веднага. След това, корпорал, трябва да играеш 45 минути и да щупиш 50 блока. Да ги изкопаеш. Сержант 500 блока и да играеш 3 часа. И сега, за който отивам аз е офицер. Трябва да щупя 1500 блока и да играя 6 часа. След това този или оттена. Абе, и Иллюминат да го кажем. Да, и виждате колко, как става за капитан, тук за майор, колонел, генерал, генерал, командър, емперор. Тук е някакъв силът. Един ден и 24 часа. Обаче тук искат много щупени блокове, и последния е... портал, който е невъзможен да се вземи. Имортал, не. 100 дена няма как да играеш, мой човек. Сори, ама. 1000 вота. Няма начин. Сега, искам да ви покажа в... какво съм направил през това време. Аз никога не печеля тук. Проклятие. Ето, всъщност тук вдигнах само 2-3 етажа, но ето другото, което направих, т.е. ето това го удължих, сложих тук допълнителни хопъри, не питайте защо, просто нямах друга идея. И като цяло, да, ще го увелича дощи доста, но като цяло мисля това да е от клипа, тъй като не искам да е голям, т.е. да го обработвам 2 години. И ми отне 3 часа това да го направя, 2-3, не 2-3, около 2 часа, защото просто това е...
Самото докато го измисля как да са хопърите, той но им и отне много време. Да, ето тук има някакви айтами. Да. Цяло... Йей, Пикстмаунър. Това беше от мен, аз бях ти възбора. Тук Web Nexus. Харесвате видеото, начиснете лайк бутона и до скоро. Не забравяйте да лайк бутона, клипа и тата и да се абонирате.